През изминалите 2 седмици мнозина изгубиха всичко. Ликвидации, паника, крашове, но докато пазарът изгаряше, ние в Trade Travel Chill видяхме това, което другите не успяха. Възможността. Тази седмица, докато пазарът все още беше в чоп, ние затворихме позиции на профит. И днес ще ти покажа какво точно видяхме, как реагирахме и как и ти можеш да превърнеш страха в стратегия. Това е разликата между паника и подготовка. И ще ти покажа как точно успяхме да обърнем хаоса в възможност и как можеш и ти да го направиш следващия път. Аз съм Мартин от Trade Travel Chill България. Удари един лайк, абонирай се и нека ти покажа как да мислиш като трейдър, не като тълпата. Преди да влезем в анализа, искам да кажа нещо, което лично за мен е важно. Последните седмици доказаха кои са истинските играчи на пазара. Докато повечето групи изчезваха, Ани и Trade Travel Chill направиха нещо, което никой друг не направи. Върнаха пари на хората след големия ликвидационен евент. Не борсата, не системата, а ние като екип с лични средства. За мен това е върхът на думата комюнити. Ние не сме просто група хора, които си пращат сигнали. Ние сме общност, която споделя успехите и поема отговорност, когато нещата не върват. И това е причината Trade Travel Chill да е нещо различно. Защото мислим като инвеститори, действаме като трейдери и градим нещо по-голямо от просто сделки. Градим доверие. Това, което обсъждахме през изминалата седмица, беше този тръгълник на 4 часа, който се беше сформирал. Спайкнахме в средата на седмицата горната част на тръгълника, след това се върнахме и перфектно задържахме този вектор кендъл и долната част на тръгълника. Това ниво го обсъждахме заедно в Дискорда, доколкото си спомням, че може да бъде потенциално ниво, което ще бъде задържано и на по-ниските таймфреймове, разбира се, заедно с комюнитито. Имахме няколко хубави сделки. Седмицата ни започна с хубав шорт, след това имахме този пуш, някои хора от Дискорда го хванаха и след това вече направихме заедно една сделка, която се разви доста добре, един лонг на биткоин, но в момента това, което гледам и това, за което искам да говорим, са потенциални таргети в случай, че това не е фалшивото движение за началото на седмицата и просто продължим нагоре. В момента има 12 часов хитмап над цената, ще следим след малко на по-ниски таймфрейм също да го видим. Лимит ордери, които седят на 115, 116 и тези, които са по-интересни за мен, всъщност тези, които са по-интересни за мен, са на 117 и 700, което перфектно съвпада с 50% от този 4-часов вектор кендъл, но преди това трябва да преминем през High of the Week, което би ни довело до това да прескочим първите лимит ордери на 115 и да се фокусираме върху вторите на 116. Всяко едно от тези нива трябва да бъде пробито, а не просто да реджекнем от него, защото ако стане така, потенциално това може да бъде нашия day trade за False Move with Beginning и след това да започнем да дропваме надолу. Но към момента нямаме признаци за това нещо и очаквам да продължим нагоре и да започваме да катерим. Пробием ли High of the Week, пробием ли 117 и 700, след това започвам да гледам около 120к. Това, което искам да обсъдим на по-висок таймфрейм е този хитмап тук, който е 3-месечен от 126 до 135. Разбира се, преди това трябва да се преборим с all-time high, отдолу просто за да знаете, ако реално тръгнем да връщаме цената надолу и това цялото нещо се окаже фейкаут, отново гледаме нива от 101,600 до 97,500. Отново 3-месечен хитмап, който седи от доста време тук долу. Това е за 4-часовия таймфрейм. Също така ретест на EMA-те и продължение нагоре би било добра идея за вход. Това ще го обсъждаме и от утре, след като видим как ще отвори пазара. Дали Азия отново няма да направят някое голямо движение нагоре, надолу, за да можем да разберем какво точно да очакваме от тази седмица. Казахме 12-часовия хитмап, зоната, която искам да пробием е ето тази тук. Трябва да преминем над нея, да филнем тези лимит ордери, да не получим сериозна реакция и да продължим за първи опит на High of the Week. Интересното тук, имахме няколко трейда, да, изглеждаше доста чопи пазара, това в нашата система се казва Trapping Volume формация и тези от вас, които знаят как се търгува, можеха да намерят своите ентрита. Ние лично бяхме фокусирани на по-нисък таймфрейм, като началото на седмицата направихме ето този трейд, който беше около 4,5 към 1. След това цялото това движение имаше хора от комюнитито, които го хванаха и къде беше този трейд? И сетъпа, който VIX сподели с нас, изглеждаше последния начин, с топ лос тук и
take profit около тези нива, тъй като тук беше high of the day. Това беше нещо, което споделихме в Дискорда. Предполагам, че ще се покаже някъде тук горе сделката. Ще може да видите как изглеждат нашите алерти. Разбира се, в петък отново имахме ретест и продължение на този тренд. Уикенда ни беше доста тренди. Повечето аутове гърмяха, то XRP не е спирал, хайп разбира се, след като го лиснаха в Robinhood и в момента сме в тази критична зона, която трябва да бъде пробита и да продължим нагоре, за да можем да започнем да говорим за continuation на цялата седмица. Преди да продължим нататък с анализа, искам да ви покажа нещо важно. Знам, че много от вас гледат тези видеа, но реално не знаят къде да започнат. Как да четат пазара, как да търгуват с увереност и най-вече как да не губят в такива седмици като миналата. Затова създадохме TBD системата, нашия пълен трейдинг курс. Вътре има 56 видео урока, всеки с тест с него, за да сте сигурни, че разбирате материала. Достъп до нашите индикатори, хитмап и разбира се, нашия Discord, където всяка седмица поделяме реални сетъпи и трейдове, които търгуваме в реално време. Ето, пример, това са трейдове от тази седмица. За този сетъп говорих, в който Вик сподели какво има предвид и как вижда пазара да продължи след началото на US сесията. И това не е късмет, това е система, структурата и дисциплината. Ако и ти искаш да се научиш да четеш пазара като нас, линкът за Discord е отдолу в описанието. Имаме Live Trading Room, миналата седмица влизахме заедно. Тук всеки споделя какви профити е направил, къде е влезнал. Ето това е същото ентри, което говорихме преди малко, дадено от VIX и отново друг човек от нашото комюнити отново реализирал тази печалба. Това съм аз от предишната седмица. Имаме си Pro Traders Chart, в които споделяме какви са нашите виждания за пазара под формата на видеа или постове. И така, ако искате, заповядайте. Разбира се, и фри чат е активен. Доста хора пишат, така че добре дошли сте. И отново на чартовете, ретест на 800 EMA и продължаване нагоре към High of the Week е първото нещо, за което ще гледам с отварянето на пазара. Разбира се, Азия последно време са доста агресивни, така че можем и да възстановим цялото движение. Към момента абсолютно нищо не е потвърдено. Много е важно да брейкнем, както казах, и тези уикове тук, за да продължим нагоре. Но нека погледнем какво се случва и с доминациите. Стейблкоин доминациите дропват последната седмица доста по-агресивно през уикенда, както се вижда и на чартовете. Ethereum гледаме от тази страна, все още под 200 EMA, искаме брейкаут тук, но за да се случи това нещо, трябва да видим биткоин да реджектне от 800 EMA на 4 часа, което би било и 200 EMA на дейли. И отново да се върнем и да тестваме долния сапорт тук и 800 EMA. Дай Боже и този вектор кендъл тук да бъде изяден, за да можем да видим хубави движения при аутовете. В Ethereum, ако погледнем на дейли, хубав ретрейс и консолидация под 50 EMA. Брейкаут след цялата тази консолидация би бил перфектен за Ethereum и аутовете. Стейблкоините да се върнат отново в този рейндж, който доста дълго време чопехме вътре в него, е най-хубавото нещо, което може да ни се случи. XRP се държи доста добре, след като видяхме този скандален ликвидационен евент с уика, който е около 50%. Просто задържахме това ниво. Почти не влезнахме в него. Един път само тествахме тази зона и след това вече минахме над 50 EMA. Ликвидации имаме тук отгоре. 3-месечен хитмап в тази зона, преди малко го апдейтнах, едномесечен малко над цената между EMA-те и 7-дневния е билднат тук долу. Евентуално, ако пазара реши да ретрейсва, може би ще го видим цялото това нещо, но към момента, след като виждам каква сила има XRP, по-скоро очаквам да брейкаутнем и да тестваме отгоре тези нива и да се засилим към този 3-месечен хитмап тук отгоре. Имахме и leverage, който може да ни даде ретест тук на по-нисък таймфрейм, евентуално ако тръгнем наобратно в началото на седмицата и след това вече да започнем да катерим над EMA-те. За момента XRP изглежда добре, Area of Interest, която ме интересува, е ето това агресивно движение тук. Този вектор кендъл би ни затруднил една идея, който също съвпада с 800 EMA. Така че за continuation, breakout над тази зона, ретест и XRP отново към $3 и нагоре. Искам да спрем за момент и да погледнем какво ни чака на макро ниво тази седмица, защото новините ще определят посоката на целия пазар. Започваме от сряда,
когато излиза едно от най-важните събития в икономическия календар – FOMC Meeting и Federal Funds Rate Decision. Фед ще обяви дали ще има промяна по лихвените проценти и това винаги е моментът, в който ликвидността започва да се мести най-бързо. Тук е важно да се разбере не само дали ще повишат или задържат лихвите, а какво ще каже Пауъл на пресконференцията след това. Дори да задържат нивата, ако тонът му е по-агресивен, пазарът може да реагира негативно. И обратното, дори без промяна, по-мек тон може да създаде краткосрочен релив рали. След това, в четвъртък, ще видим решението на Bank of Japan относно техните фъндрейтове. BOJ обикновено е по-предпазлива, но всяка промяна при тях се отразява директно на JPY ликвидността, което пък има отражение върху доларовия индекс DXY и индиректно върху криптопазара. Тъй като знаем, когато иенът се засилва, често виждаме корекции при риск асета като биткоин. И за финал на седмицата в петък излизат US Unemployment Rates. Това е още един ключов индикатор, който Фед следи много внимателно. Ако безработицата се покачва, това може да подсили аргумента за по-бързи лихвени понижения, което пазарът ще приеме като булиш сигнал. Но ако пазарът на труда продължава да е стабилен, Фед може да си позволи да задържи по-високи лихви по-дълго време, което може да натежи на активи като крипто и злато. Така че тази седмица ще бъде изцяло доминирана от макрофакторите с супер много новини и съветът ми към всички е да не овертрейдвате преди FOMC, да оставите пазара да покаже посоката и чак след това да действате с структура и план. Ако имате печеливши позиции, да ги предпазите по един или друг начин, дали с тейкване на профит или с местене на стопове нагоре, по възможност даже и на профит. Ако и ти си решил, че е време за промяна, Bitonix е идеално място да започнеш. С линка долу в описанието акаунт ти стартира директно от VIP Level 2, което ти дава 25% по-ниски такси още от самото начало. Платформата е бърза, лесна за ползване и без KYC. Перфектна за всеки, който иска да навлезе в трейдинга спокойно, без излишни ограничения. Пробвайте, вижте, ако ви хареса, проверете, линка е долу в описанието, регистрирайте се, направете първата стъпка към по-свободен начин на живот. Ако тази седмица ни научи на нещо, то е, че трейдингът не е за тези, които търсят лесното. То е за тези, които искат контрол над парите си и живота си. От 9 до 5 работата няма да ти да е това. Но системата, дисциплината и правилният ментор могат. Ако искаш да си част от хората, които не чакат чудо, а го създават сами, абонирай се за канала, харесай видеото и влез в нашата общност. Ще се видим следващата седмица. Чао и до скоро!